В някои супермаркети в Тайланд започват да заменят пластмасовите опаковки с бананови листа. Зеленчуци като краставици, моркови и салати се увиват внимателно в свежи зелени листа и се връзват с естествен канап. Тази практика стана популярна преди няколко години, когато снимки от тайландски супермаркет обиколиха социалните мрежи. Хората бяха изненадани, защото решението е толкова просто, че изглежда почти очевидно. Вместо тънък слой пластмаса, който ще се разлага стотици години, се използва лист, който се разгражда напълно за много по-кратко време. Тайланд е сред страните, които се борят с сериозен проблем с пластмасовите отпадъци. Голяма част от пластмасата в Югоизточна Азия попада в океана. Затова и последните години страната въведе ограничения върху някои видове еднократна пластмаса. Много големи търговски вериги започнаха да намаляват пластмасовите турбички, а някои магазини експериментират с алтернативи като банановите листа. И тук идва интересното. В Тайланд банановите листа са нещо традиционно. От векове се използват за готвене, сервиране и съхранение на храна. Тоест, това не е нова технология. Това е връщане към старо решение. Банановите листа са издръжливи, гъвкави и естествено водоустойчиви. Те предпазват зеленчуците достатъчно добре за кратък период, особено когато става дума за пресни продукти. Разбира се, това не означава, че цялата пластмаса изчезва, но е символ на нещо по-голямо – промяна в мисленето. И може би най-интересното е следното. Решението не е хай-тек, не е скъпа иновация, не е футуристична опаковка. Това е просто лист. Понякога бъдещето не е в новите технологии, а в старите идеи, които сме забравили. Как мислите вие? Пишете долу в коментарите.